Ти си една от най-оскърбяваните публични личности у нас. Въпросът е, че никога като че ли не си реагирала по институционален път, а този път при последния случай, в който те обвиниха, че не пееш на плейбек, че пееш на плейбек, че не можеш да пееш, че не можеш да четеш ноти, ти се обърна към Тамида. Защо? Реших, че, че това е една много долна клевета по мой адрес и че бих могла да си потърся, и както и направих, правата по законен начин. Ще ги потърси, обаче съда нещо се оказа тъмарут в случая. Не искам да си позволя да давам оценка или да обсъждам решението на госпожата съдия, но разбира се, че не съм доволна от това решение и затова смятам да си потърся правата при по-горна инстанция. И да се надявам, че съдът ще вземе предвид много неща и ще, ще покани хора, които са компетентни. Тоест, как се казва в съда, явят се вещи лица. Да. Хората, които са в съда, или трябва да отидат на курсове, за да са наясно какво е симбек, какво е плейбек, какво е да четеш ноти, и че да четеш ноти, това е, това не е никак задължително даже. За една певица не е ли задължително? Не, никак не е задължително. Това е проблем на всеки човек, на всеки певец. Така, личен сам проблем. Да, сам да реши. Важен е, според мен, е важен резултата на сцената. Защото не знам как е сега с образованието, но на времето ние още от второ-трето отделение, доколко си спомням, нали съм 100 годишна, се спомням, учихме нотите. Така че колкото и да е... Значи, юбилей празнуваш, един вид. Да съм жива и здрава, още 100, да им играя по нервите. За да стремиш на моята възраст. Покани съда на един свой концерт и това е, може би, нещо, което те ще сметнат за експертиза. Факта, че при един случай съдът ми изпрати в къщи една госпожа, която, разбира се, прояви към мен невероятно уважение. Тя беше вещо лице. Съдът поиска да бъда съблечена гола, за да погледне тя дали аз имам белези от пластични операции по тялото. Това наистина ли? Да. Госпожата каза, няма нужда да се обличате. Аз, вика, като видях, разбрах за какво става въпрос. Не, викам, вижте, за всеки случай. Сняхме се, разбира се, двете. Но това е. Какво да искам аз от това правосъдие? Какво да искам? Повече ли усещаш публиката, когато директно я облъчеш с гласа си? Аз не понасям само да си... Той е буфосинхрон. Да си отварям устата. Това ще бъде за мен мъчение сега, да си отварям устата на една песен, защото аз тази песен, ако изпея днеска 10 пъти, аз ще изпея по 10 различни начини. И усещаш. Тогава трябва да внимавам, да си отворя устата точно така, както съм го изпяла. Това е мъчение. Освен това, моето чувство изчезва. А за тебе винаги е важно да влагаш чувства във всичко. Това е номер едно. Във всичко влагаш чувства. Абсолютно всичко. Може би това притеснява хората около теб. Ами, нека се ги притеснява, това е техен проблем. Който си има комплекси, да си ги лекува. А къде ще препоръчаш? Аз не съм... Да си виж какво. Комплексите. Я ми кажи. Ами виж какво, тук не е болница, аз не съм доктор, аз съм певица. Но, да си ги лекуват. Някак си спомена за твоето медицинско минало, нали? Медицинска сестра, имам образование за медицина, имам диплома за медицинска сестра, защото беха ми опрекнали, че нямам и това. Е, имам. Може би това кара хората по някакъв начин да търсят индиректно помощ за своите комплекси. Кажи ми, какъв тип комплекси най-често забелязваш? Класифицирай ги. Аз не мога, нямам правото да съдя никого. Знаеш кой има право да го прави? Този, който е над нас. Само Господ може да съди. Аз не мога да съдя. Аз мога да се възмущавам. А вярваш ли в Господ? Естествено, че вярвам. Защо да е естествено? Много хора в страната ни все още са атеисти. Това си е пак техен проблем. Аз искам да говоря за себе си. Аз вярвам, не съм го видяла Господ, но аз живея с мисълта, че Той съществува. И Той съществува навсякъде. Той е в моя дом. Той е на моята сцена. Той е в публиката ми.
Чувстваш ли когато ти помага или когато ти е сърдит? За чукане на дърво винаги ми помага. Искам да му благодаря. Намираш ли, че има връзка между творчеството и морала? Можеш ли да простиш творческо изчерпване, ако човек е благороден, морален, почтен? Да, мога, да. Но ако човек има недостоен морал, той ще плати един ден. Дори ако е много талантлив? Дори и да е талантлив. Всеки плаща. Моята баба на времето казваше: никой не си отишъл от тази земя без да плати. Това е. Много внимавам. Ти какво плащаш? Може би аз плащам някакви грехове, но като гледам, те не са чак толкова. Не съм толкова греховна, защото аз пазвам много неща. Как си обясняваш атаките, че си, така да се каже, финансово некоректна към своите хора? Не си ги обяснявам, защо? Не се мъча да си ги обяснявам. Просто аз спазвам моите оговорки и моите правила. Когато някой ми каже, това струва толкова, аз не се пазаря. Това не, изкуството не е бит пазар. Аз плащам това, което ми се поиска. Е, милиони не мога да плата, естествено. Но обикновено хората, с които работя, имат така, имат мярката си. И им благодаря. А по-скоро като щедра или по-скоро като практична самоопределение? Не мога да се самоопределя. Нека те да ми определят. И много често те определят като някакъв... Знам. Стиснат пинтият. Знам, обаче като не могат повече да ме използват и нямат интерес при мен, естествено, че ще кажа, че съм свидлива и че не плащам. Да. Но това не е вярно. Естествено, че не е вярно. За тези хора, които те нападат, правила ли си финансово повече, отколкото те заслужават? Много повече. Много повече. Но не искам сега да влизам в такива битовизми, да казвам на кого какво съм купила, какво съм направила и какво щях да построя. Но, слава Богу, има хум в главата ми, някой да ми каже до тук. В смисъл да построиш жилище, църква? Да, жилище. Спри се. Стига. Никога не съм можела да си представя, че ти си в състояние да плачеш. Плачеш ли? Първо искам да обясня. Защо е тая омраза сигурно към мене? Както виждаш, след цялата тая помия, която ме залива, никой няма да ме види съсипана. Аз се явявам с цялото си величие някъде. Аз съм винаги усмихната, защото те с нищо не могат да пречупят моя дух. Моят дух ги убива. Той ги разбива, той ги унищожава. Да, даже си мисля, че умишлено дразниш понякога не, хората. Не, не дразни умишлено, но така се случва сега. Ими сега с тези дънки. Да, това е най-новата, последна мода, най-новата, която тя е стара, обаче сега отново с голям писък се връща. През които се вижда изненада, моят менеджер, нямаш... който е тук за моят рожден ден, Стефан Зашев, понеже той ми носи много така дрешки, обувки, такива неща, които знае, че аз съм манячка за тези, за тези неща. И той казва, не знам какво ще се обличеш, но да знаеш, вика, сега крещящо е модно, едни джинси, аз така ги наричам джинси, които са, ако може да бъдат, са най-разкъсаното нещо. А между тебе, другото, и аз така съм се облякла. През тези твои джинси се вижда, че нямаш грам целулит, което е абсолютно да. Разбиващо. Защото съм се родила преди 100 години и тогава не са ме хранили моите родители с тези храни, които сега се хранят бебетата. И младите хора, които са... Това е просто... Да. С нищо, нито с гимнастика можеш да го махнеш, нито с нищо. Аз затова ям като пиленце. Да. Искам да се върна обаче на въпроса ти за... Плаченето. Да, плачен. И защо е тая мраза? Защото просто те никой няма... Не са ме видяли мен да хленча, да се оплаквам, да мрънкам, да хода от телевизия на телевизия, да плача. Знаете ли аз това съм... Това не може да се случи при мен. Да, но няма такъв филм. Никой не ме е видял да плача. Ще кажа, кой ме е видял обаче. Аз съм плакала в моя живот 3 пъти. Не е много. Нали? Като бебе сигурно съм плакала, но не си спомням толкова далече. Независимо, че имам много свежа памет за всичко. Да. И няма да забравя много неща, които някои хора са ми ги причинили. Но
Три пъти. Двата пъти те не касаят публиката или който и да било. Те са лични мои. Касаят семейството ми и така нататък. Майка ми, родителите ми и това. Като са починали и така нататък. Да не уточнявам. Но последния път, най-пресен случай, когато аз съм плакала, беше на 9 януари 2009 година зала Олимпия, т.е. в гримьорната на зала Олимпия в Париж. След моя концерт. Е, защо се разплака? Който, моля да бъда извинена за моята нескромност, но който беше най-грандиозното нещо в моя живот, което се е случило. И то се случи благодарение на намесата и организацията на Стефан Зашев, за който още веднъж му благодаря. Ако не беше той, кръчето ми нямаше да стъпи в Олимпия. Никога. Та, като свърши концерта, аз се прибрах в гримьорната и след мене дотърчаха и Стефан Зашев, и Мартин Карбовски. И те ме поздравяват и аз почвам да плача. Те са втрещени. И казват, защо плачеш? Мартин казва, защо плачеш? И Стефан, всичко вика, мина перфектно, всичко видяли по каква публика, всичко беше залата припълнена с вата. И аз, не си ли доволна? И аз казвам, доволна съм, даже предоволна, но аз казвам, може би се разчувствах и заплака, защото казвам, представим си с какво ще ме залее, с каква помия, когато се прибера в собствената ми държава. Никак не закъсня. След 2 дни аз кацах на летището и прочетох 1000 глупости по мой адрес. Няма такъв народ, няма такава държава в света. Няма такова нещо. Има едно такова шеговито пожелание. Забранете Лили Иванова най-сетне да се успокоят някои хора. Какъв тип хора ще бъдат успокоени, ако тебе те забранят? Ели, може би, това са хора, за мен, аз ги определям. Аз се отнасям към тези хора с презрение. Ако те знаят какво презрение се излива върху тях, то е жестоко. Вътрешно. Вътрешно. Те просто не знам дали ще имат сила да станат сутринта. До такава степен е силно моето презрение. То е силно, колкото моята воля. По-скоро талантлив или по-скоро бездарен е българинът? Като общност. Не мога да кажа така, да сложа всички под един знаменател. Всеки човек, дори бездарника, има в себе си някакви наченки на всеки се ражда с някаква дарба. Важното е да можеш да я развиеш. Да не те мързи да я развиваш? Да. А те са мързеливи. Той ка, как ще издържа, вика, то тук е било много тежко. Ма какво те е тежко, здрав, прав, по-млад от мене? Тежко му е било. Ми искал да си почива след обед. Ми почивай си. Аз не си почивам след обед никога. Също пари не мога да легна след обед да спя. Бе, работи бе, човек.